В турнира освен състезатели от Стара Загора се включиха и едни от най-елитните представители на дарца от София, Пловди, Варна Бургас, Бяла Сливен и Ямбол. При мъжете в конкуренцията на 40 участника шампион е Цецо Тодоров от Стикс, Тория Красимир Иванов от Стикс и третията Насиос Белесис от Осите, четвъртия Вилин Сотиров от Молния. Старозагорец се заслужи и наградата за най-голям чек на турнира от 130% петото място се разделиха Андон Тонев от Молния и Мирослав Петров Чочо от Измамниците София. При жените в конкуренцията на 12 състезателки шампионка е Дебора Урдева от Молния, втора е Ваня Гюмишева от Сливен пред представителките на Старозагорския клуб, Петя Колева и Цветанка Паричкова. На 10 октомври в събота Молния ще проведе традиционния вътрешен турнир.